Здравейте, аз съм Добри от MixFX и отново съм тук, за да ви разкрия поредната ни рецепта. Днес ще ви приготвя за вас грахов салам. За целта нужните продукти са грахово брашно, отсушен грах, смелян сушен грах, хубава изворна вода, домашно приготвено пюре от босилек и зехтин и самардала. Както и цвекло, което за да го отцвети. В случая аз съм пасирал цвекло с вода, но вие може да използвате, ако някой от вас ползва, примерно си вари цвекло за нещо, водата, в която е варена, спокойно може да се ползва за това, включително и въпреки, че не го препоръчвам, от консервите цвекло самата вода. Но в случая е истинско цвекло с сурово, с вода. Значи нужни са ни за приготвянето приблизително на 2 салама 150 грама грахово брашно, 450 мл изворна вода, като в част от нея съм пасирал цвеклото, една кафяна лъжичка самардала и една кафяна лъжичка пюре от босилек. Започваме, като сипваме водата и пускаме да завари. Изсипваме и самото пасирано цвекло. Прибавяме подправките, лъжичката самардала. Босилек. И трябва да изчакаме да завари това нещо. След като завари водата, прибавяме граховото брашно при непрекъснато бъркане. Намаляваме силата на огъня. И бъркаме, трябва хубаво да се запари. По същия начин, по който се приготвя качамак. След като стане еднородна и хомогенна маса и всичко се е запарило, може спокойно да го дръпнем от котлона и да го изчакаме малко, леко да се охлади. Ето виждате как се отделя от стените, точно по същия начин, по който трябва, когато е готов качамака. И сега го дърпаме да се охлади. Докато чакаме да се охлади, може да си подготвиме. Най-лесно става върху стреч фолио да се оформи, но става и върху срязан нейлонов плик. И въпросът е да е нещо незалепваща повърхност. Изсипваме половината от сместа. Хубаво е това да стане, когато леко се охладила, но е все още топла, за да не се цепи. Пускай самата смес. И стягаме хубаво, за да се оформи саламчето. Получи такива мехурчета, да е добре да се спукат.
и оставяме да се охлади, за да се стегне. По същия начин приготвяме и следващото. Тези салами ги ползваме в редица от продуктите, които предлагаме в заведението, в пици, в сандвичи, като самостоятелно ястие, абсолютно навсякъде, където по принцип се ползват разни колбаси, би могло и да се използва това. Единственото, което ни остава сега, е търпение да изтинат добре, за да се стегнат. Ако решите да видите как, да сравните как се получва вашата рецепта, заповядайте да опитате нашите продукти в Mixer Fix. След няколко часа, когато е добре охладено, може да го разопаковате и да опитате резултата. Реже се внимателно с остър нож. Ето, така трябва да изглежда, когато е готов. За нас беше удоволствие да ви представим една от рецептите на Mixer Fix. Експериментирайте и продължавайте да готвите и да опитвате такава храна.